Дами и господа, десетата среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА. Три рунда по 5 минути, категория до 84 кг. Първи в клетката ще влезе Михаил Гусаков. Време да посрещнем и молдовският боец, заместник на предишният съперник на Зарко или Светозар Савов. Неговото име е Михаил Гусаков и е с лично тегло от 84 кг. Один за всех и все за одного. Шагу назад, мешают глаза, их быстро в урну. Мы ходим в зал и чистим лица. Мистер Мус, при встрече тебя лихорадит. Мы как вирус Эбола. Плюс с нашей кулаки твое, минус Эбола. Юго-запад. Каждый из нас бруталити. Перед тобой сверкают руки, ноги бруталити. Мой кроссовок и твое лицо на верный путь идут. Я их познакомил, у них первый поцелуй. Михаил вече в октагона. Време да посрещнем и неговият опонент. Мы повернутые, видим на 360. 300 за спиной готовых биться. Ты встал на пути, увидел злые лица. 300 тут удачи вас покинет. И неговый оппонент Светозар Савов. Ето го и Светозар Савов, един от най-добрите ММА бойци на България, от град Русе и с лично тегло от 84 кг. Светозар Савов, Зарко се е бил по целия свят с едни от най-добрите бойци по смесени бойни изкуства, като например Юшин Оками и още много легенди от смесените бойни изкуства. Рюата Сакурай. Зарко вече е в октагона. Цялата публика със сигурност е дошла тук да гледа най-вече него, кулминацията на вечерта. Десетата среща подред на турнира Русе Fight Night. Той е от Молдова и е решен да покаже на какво е способен, като се изправя срещу един от най-добрите български ММА бойци. С лично тегло от 84 кг. Моля вашите силни аплодисменти за Михаил Гусаков! Дами и господа, дойде време за гвоздея на вечерта. За мен е огромно удоволствие да ви представя един от най-известните български ММА бойци, който се бие само в чужбина. Но заради вас, неговите съграждани от Русе, реши да организира този хубав турнир и сам да се включи като участник в основната среща.
Нека подкрепим любимеца на Русе, един невероятен човек и боец, Светозар Савов! Подене. Рефер на двобоя Росен Русев. Кървави ризи перане. Най-после стигнахме и до главната среща. Двамата бойци са готови. Начало на първи рунд. Не мисля, че трябва още едно представяне, но Светозар Завов е в сините шорти, а неговият молдовски опонент е в черно-лилавите шорти. Молдовците са едни изключително талантливи ММА бойци. Виждаме ги да се бият по целия свят. До това не трябва да го подценяваме, нищо, че е приел мачът за толкова кратко време. Опонентът на Зарко беше сменен дни преди двобоят му, но за щастие този млад боец Михаил Гусаков прие това предизвикателство. Зарко е доста спокоен, бих казал, и има защо. С толкова много опит зад гърба си, и аз не бих бил особено притеснен. Бърз ляв прав на Зарко. Продължава с тези хайкикове да атакува Светозар Савов. Зарко, всички знаем, че е доста добър борец, има много солидна, добра, солидна игра на земята и граплинг уменията му са на много високо ниво, но до момента сякаш не му се наложи да тръгва за тейкдаун, имаше доста сериозен успех и в боят си, в стойка. Приклеща своят опонент на клетката Зарко. Опитва се да го обърне неговият молдовски опонент, но Зарко просто е много стабилен в тази ситуация, стои много тежко и не позволява особено някакво движение. Сингъл лег тейкдаун за Зарко. Браво на Светозар Савов. С лекота взе тейкдаунът. Сега вероятно ще се опита и да премине гардът на своят опонент. Успя да премине в халф гард Зарко. Много лоша позиция за Михаил Гусаков. Ето е гилотината на Зарко. Да видим дали ще успее да я завърши. Изглежда доста дълбоко. Вероятно ще се наложи да потупа точно така. Светозар Савов, бяха му нужни не повече от 3-4 минутки, за да приключи своят молдовски опонент. Браво и на Михаил Гусаков. Респект за момчето, което прие мачът за толкова кратко време. Браво наистина и на всички, които дойдоха да подкрепят Светозар Савов. С това гала вечерта Русе Fight Night завърши.
Благодаря ви, че бяхте в ефирът на B1B Action TV. За вас коментира Николай Николов. Няма да ви отнимам много. Минута, две. Максимум. Първо, искам да благодаря на всички, които сте в тая зала. Без вас нищо от случващото се тук не би имало значение. Така че, вие подкрепяте спорта, също така всички спонсори, които помогнаха това събитие да се осъществи. Благодаря на тях. Моите приятели, които са винаги до мене. Моите близки. Благодаря ви. Бъдете живи заедно. Дами и господа, победител с гилотина Светозар Савов!